Пети херметичен принцип. Принцип на ритъма. Здравейте! Всичко тече навътре и навън. Всяко нещо има своите приливи и отливи. Люлеенето на махалото присъства във всяко нещо. Ритъмът на залюляването наляво, надясно е ритъм, който веднага връща в другата посока. И този ритъм се уравновесява. Във всяко нещо се проявява едно равномерно движение. Напред, назад. Изливане, вливане, люлеене напред, люлеене назад. Махалообразно движение, прилив, отлив. Най-висока и най-ниска точка на вълната между двата полюса, които съществуват в съответствие с принципа на противоположностите. На полярността съм го написала тук. Винаги съществува действие и противодействие. Движение напред, движение назад, издигане, спускане. Това се проявява в явленията на света, звездите, космоса, хората, животните, ума, енергията и материята. Този принцип вие го познавате, че няма нищо в покой и винаги всичко се движи равномерно. Само, че някак си на нас хората не ни се иска да повярваме, че това е принцип, който може да се приложи навсякъде, където ви дойде на ума. Като че ли ние знаем, че нещо ще дойде и после ще си отиде, но пък сякаш като дойде не ни се иска да си отиде, или пък като си отиде не ни се иска да се връща. Само, че свободно избираемо упражнение или там текст се пише само по литература. В света няма свободно избираеми неща. Всичко е едно движение, монотонно, еднообразно, напред-назад, нагоре-надолу, навътре-навън, вдихание, вдишване, издишване и така нататък. Този закон се проявява в създаването и унищожаването, забележете, на светове. Във възхода и в залеза на народите също. В живота на всички неща и накрая в менталните състояния на човека, т.е. в духовните или в умствените, в разумните състояния на човека. Навсякъде. Няма. Някъде, където да не е проявен. Както всеки един от тези закони, още не съм свършила, но ще продължа след това и за другите два закона. Древните посветени са открили средства за преодоляване обаче на последиците от този принцип. И те прилагат менталния закон, закона на разумността, това е, или закона за неутрализацията, за да се приборят с закона на ритъма. Те могат да анулират, не може да се анулира действието на този закон, но са се научили как да избягват неговите въздействия върху себе си. Научили са се как да го използват, вместо да бъдат използвани. Всъщност това е работата на херметиците. Знаейки този закон, как да го използват, така че да не се подлагат на действието на махалото. Колкото пътя мини през тях и толкова пъти да ги чуква, нали, за главата. Тоест, влиянията, на които е подложен светът, те са се научили как да ги избягват, без при това да анулират този закон или да го премахват, или пък да се опитват да избягват, да се опитват да го унищожават, т.е. да не се съобразят с него. Вижда се от принципа, че в действителност нищо не е статично и постоянно, не е такова каквото е, и че то се образува и се променя непрекъснато. Нищо не остава неизменно. Всичко се ражда, развива се, умира и точно в момента, в който дадено нещо е на своя връх, то започва да пада. В икономиката тези маржове, тези пикове нагоре, надолу, нагоре, надолу. Въобще всичко, което ви дойде на ум, възражда се, стига до най-високия връх, пада на най-ниския и пак. Това, между другото, е много, успокояващо. За случаите, когато падаме на дъното, нали, сега България, както, нали, не сме на дъното, защото не сме започнали да се издигаме. В момента, в който започнем да се издигаме и всичко в България тръгне на добре, значи тогава ние сме оттласнати на дъното. В момента, в който нещата стават все по-зле и все по-зле и все по-зле, е ясно, че ние още продължаваме да пропадаме. Тоест, още не сме достигнали дъното. Така че няма нужда от астрономия, от врачки, баячки, предсказбачки и така нататък.
да разберем, че ние продължаваме да падаме. Говоря за България. Нещата продължават да западат. В момента, в който те рязко се променят и тръгнат в друга посока, в случая нагоре, тогава вече сме се отпласнали от дъното. Продължават ли да стават лоши нещата? Значи продължаваме да падаме. Защо? Защото всичко, което е в света, се променя. Всичко не е едно и също, не остава едно и също. И единственото нещо, което е абсолютно сигурно и там няма промяна в него, е промяната. Сигурно е, че ще има промяна. Това е единственото сигурно нещо. Вижда се, че всички неща се развиват от някакви други неща. Има едно непрекъснато действие и противодействие, вливане и изливане, създаване, разрушаване, градеж, опадък, раждане, развитие, смърт. Това просто е навсякъде. Дават се различни примери. Великият херметичен принцип на ритъма е олицетворение на истината, че във всяко нещо се проявява. Какво се проявява във всяко нещо? Равномерно или ритмично движение, възвратно или постъпателно движение, прилив и отлив, махало напред-назад, махалообразно движение, приливообразно движение, движение между два полюса, проявяващи се на физическо, ментално и духовно, разумно и духовно ниво. Принципът на ритъма е тясно свързан с принципа на противоположностите. Аз тук съм ви направила една рисунка, малко по-късно ще ви я покажа, само да видя къде трябва да дойде време да ви я покажа. Всъщност в повечето случаи е трудно да се установят крайните противоположни полюси, но люлеенето винаги е напред към единия полюс и след това връщане към другия полюс. Винаги има действие и противодействие, движение напред и назад, издигане и спускане, проявяващи се навсякъде в пространството и във всички феномени на космоса. Т.е. този закон, както и всички останали закони, са характерни не само за Земята, не само за човека, ами за целият космос. Принципът се проявява в създаване и разрушаване на светове, във възхода и падението на народите, в житейската история на всички неща и накрая в менталното състояние или в разумното състояние на човека. Тук съм направила една рисунка. Това е моята рисунка, нарисувана с акварел. Рисунката се нарича светове. Какво означава? Заражда се нещо, започва своето развитие, стига до някъде, пик и се връща обратно в същата посока. Дали ще нарисувам едно махало, което се движи така, напред-назад, или движението или развитието да става кръгообразно, ето по същия начин пик и се връща обратно. Така е с всички светове. Тоест, тръгва да се развива нещо, стига до някъде пик и се връща обратно. Или по икономика, ако сте учили, или по химия, или по математика, параболата тръгва нагоре, пик и се връща обратно. Долен пик и се връща обратно. На пода на небето, на пода на небето. Няма друг вариант. Навсякъде всичко е така. Дори при абсолюта, т.е. при огромния разум, този, който ни е създал, при Всевишния, както го обичам да казвам аз, има едно изливане, което вече съм го разказвала в първия херметичен принцип, и едно вливане. Значи и той, и абсолюта не е, въпреки че този закон е в него, той също е подчинен на това. Неговото развитие е това. Изливане, както ви казах, създаване на светове, силно вибрационно изливане на енергия, където вибрациите намаляват, докато се стигне най-долно ниво, т.е. най-далечно ниво, с най-ниско вибрационна енергия, която се превръща вече в материя. И след това обратно се връща, повишавайки вибрацията, което се нарича вливане, т.е. вдишването на абсолюта. Или казано по друг начин, ако сте учили източни учения, това е диханието на Брахма, т.е. вдишването и издишването на Брахма. Така го наричат брамините. Световете възникват, достигат крайна долна точка на материалност и след това започват обратния марш нагоре, където се одухотворяват и стигат абсолюта. И това е така с всички светове. Те се раждат, растат, умират, само за да се родят отново. Така е и с всички неща с форма и структура. Те се люшкат между действие и противодействие, между раждане и смърт. Такова е положението и с всички живи неща. Те се раждат, растат, умират
и след това се прераждат. Така е и с всички велики движения, философии, религии, моди, държави, народи, разбирания, очаквания. Всичко е така. Навсякъде има раждане, растеж, зрелост, опадък, смърт и след това ново раждане. Люлеенето на махалото винаги може да се забележи. Нощта винаги идва след деня и след деня винаги идва нощ. Сега разбрахте ли защо ние винаги сме сигурни, че когато слънцето залезе, на другия ден ще изгрее. И ние на това му викаме надежда. Надеждата, че слънцето ще изгрее. Няма къде да отиде. То ще изгрее. Тоест няма изход от този закон. Дори да дойде момент, в който слънцето ще престане да изгрява, това е един процес. Един процес, т.е. няма да стане от днес за утре. Нашата надежда е един закон. Махалото се люлее от лято към зима, от зимата към лято и обратно, и не съществува такова нещо като абсолютен покой или едно непрекъснато движение. Тоест, няма възможност за движение в права линия. Той в природата нищо няма материално такова, което е образувано в права линия. Всичко е къдрево накъдрено. Но и няма такова нещо като право абсолютно движение нагоре. Вечно, само единствено. Винаги има един пик, през който започва обратния процес, движението на обратно. Принципът има универсално приложение и може да се приложи за всеки проблем, към всеки феномен, на всяко ниво на живота. Затова трябва да сме абсолютно спокойни, че няма абсолютно зло. Колкото и едно нещо да е зло, винаги идва един момент, в който се получава един пик и започва обратния процес, т.е. възвръщане към доброто. Тук веднага трябва да ви дойде на ум, че няма цивилизации, които да са били невероятно невъзможно развити, да са такива цивилизации, нито такива народи, които да са безкрайно едва ли не да живеят и с хиляди години да властват над земята. Няма нещо, което да властва безкрайно. Винаги има един момент, в който тръгва в обратната посока и сега ще разберете, че маха на махалото е такъв, че колкото път извървиш в едната посока, толкова път извървяваш и обратно в другата посока. Херметичните майстори или тези, които се занимават с херметизъм, учениците на херметичното учение, отдавна са открили, че макар и принципът на ритъма да е неизменен и непрекъснато да се проявява в разумните феномени, в разума на човека, в Кибальон го наричат менталните феномени, все пак съществуват две нива на неговото проявление. Открили са, че съществуват две главни съзнания – нисше съзнание и висше съзнание. И те се издигат до по-високото ниво и по този начин се освобождават от люлеенето на ритмичното махало, което се проявява на по-ниското ниво. С други думи, люлеенето на махалото се осъществява на подсъзнателно ниво, а съзнанието остава незасегнато. Тоест, издигат егото си над вибрациите на подсъзнателно ниво. Все едно да се издигнете над нещо и да го оставите то да мине под вас. Тук имаме една много хубава, то не знам дали е поговорка или там думички, които се казват по-често в хумористичен случай, като някой човек, който не обръща внимание на някои неща, не е ангажиран с някакви емоционални промени, казват ми, той е над нещата. Нали, това не е казано на празно. Когато знаеш, че махалото се движи напред-назад и ти успееш със своето съзнание да се издигнеш над елементарната ежедневна рутина, която бъркоти в съзнанието на всеки човек. Елементарни неща. Какво ще ям, какво ще пия, къде ще отида, дали сега ще ми харесат лака, дали ще ми харесат чантата, дали колата ще ми харесат, дали ще ми харесат как съм си направила мускул. Тоест, тези човешки елементарни страсти, ако човек ги изостави и се издигне над нещата, буквално, елементарни неща не ми харесват. Чупил ми са ноката, много важно. Отраскали ми колата. Окей, сега няма се занимавам с такива глупави неща. Тоест, ви се издигате над нещата.
И дори и махалото да мине и да замине, той няма непрекъснато да ви... Кой ви отраскал колата и веднага хуквате по ремонти и проблеми. Кой ви щупил ноката, кой ви направил нещо друго, нали, елементарно. Тоест, ако се издигнете над нещата, т.е. така се промените съзнанието, така се промените егото, че елементарните неща не са толкова маловажни, вие можете да си спасите нервната система най-малкото, което е. Така че той е над нещата или тя е над нещата, не се интересуват такива неща, не напразно е казано. Това беше едно такова хумористично отклонение. Надявам се да разберете и по този начин да ви покажа, че принципите на херметизма действат действително навсякъде. Действително. Аз затова тук съм ви ги оставила да ги гледате, да си ги запишете, ако искате. Няма отстърване от тях. Всички индивиди, които са достигнали до някаква степен на владеене на себе си, правят това повече или по-малко, несъзнателно, като отказват да позволят на своите настроения и отрицателни състояния, духовни и душевни състояния, да им оказват влияние. Те прилагат закона на неутрализацията. Точно това правят всички хора, които отказват да се ангажират с елементарни проблеми, подсъзнателно използват този закон за неутрализацията, не могат да спрат петия херметичен принцип, закона на ритъма, но се издигат над махалото. Един вид, над нещата. И те си движат нагоре-надолу, случват се, обаче на мен вече не ми тровят нервната система. Жив пример, аз, например, случват се някакви неща, някакви се избиват там, тук и там, трети катастрофи, тирови, защото те всички новини с това почват. Обърна се тир, цистерна гръмна, тук се избиха 3 човека. Въобще вече съм изключила телевизора и от контакта. В случая съм се издигнала над нещата, не че не са тежки, не че не са кофти, но поне по този начин искам малко да си пощадя нервната система, защото ми е до тук от простоти. Нямам нужда и от тяхните вече. Така, защо тези хора, когато са научили тези херметични принципи, независимо дали съзнателно и подсъзнателно го правят, успяват да се освободят от този закон? Той си важи, но те се освобождават от неговото влияние, защото волята им е по-висша от съзнателната проява на този принцип, въпреки че принципът сам по себе си никога не може да бъде унищожен. Но може да избегнем неговите влияния по принцип, но принципът винаги функционира. Тоест, волята. Няма да се интересувам повече от това какво казват новините. Няма да се интересувам повече от еди си кой какво било разказал или какво казал от клюки, от удумвания и така нататък. Не ме интересува. Волята. Да проявиш воля. Да не правиш нещо, което знаеш, че умишлено би ти навредило. Тогава махалото може да си ходи напред-назад, ма тебе няма да те засегне. Така, съществуват други характеристики за действието на принципа на ритъма. Закона за компенсацията. Тук, например, че ви е много интересно. Законът за компенсацията се изразява в това, че залюляването в едната посока определя винаги залюляване в друга посока или към противоположния полюс. Едното уравновесява или задължително балансира другото. И същия закон се проявява или в явленията на ритъма. При кратко залюляване в една посока, махалото прави кратко залюляване в другата или кратко връщане в другата посока. Например, ето сега ще ви дам пример, който не е свързан с физическия свят, материалния свят. Човек, който се радва много силно, задължително силно страда. Човек, който е по-способен да защити малко нервната си система и да изпита по-малко болка или пък по-малко количество радост, той изпитва по-малко количество болка. Или човек, който не е толкова импулсивен при дадени емоционални състояния положителни, съответно и малко по-лесно ще приеме и трудностите, които идват в живота. По този въпрос херметиците отиват даже и по-далече. Те учат, че преди човек да е в състояние да изживее някаква положителна емоция, например удоволствие, той трябва да се е залюлял в същата степен по посока на другата отрицателна полюс, т.е. да е изживял някаква болка или мъка. Значи, преди да има някакво удоволствие в нашия живот,
е имало някъде назад някаква мъка. Като те казват, че когато изживееш щастие сега, не е необходимо задължително да чакаш наказание за това, което си преживял като щастие в момента. Обаче, винаги отрицателното състояние, болката, мъката предшества положителното. Ако сега изживеем някакво положително състояние, то неминуемо в предни периоди от нашия живот или дори в предния живот, ние сме изживяли някакво отрицателно състояние или някаква болка. Ето тук вече това хвърля много различна и интересна светлина върху болката. Какво означава, когато ние живеем болка сега? И какво означава, когато ние в момента сме щастливи и се радваме? Значи ние сме изпитали болка в предни моменти някакви. Ако не сме изпитали болка в нашия живот, а сега се радваме, значи ние сме изпитали болка в предния живот. И тук най-хубавото на този закон е, че той е важен и е верен, исках да кажа верен, не е важен, той е верен независимо от това дали ние вярваме в прераждането или не. Вие, ако искате, не вярвайте в прераждането. То си е абсолютно ваш проблем. Това няма да промени прераждането. Както винаги обичам да казвам, вие, ако искате, не вярвайте в истината, която говоря. То си е ваш проблем. Това няма да промени истината. И така по същия начин. Херметиците са смятали, че човека като същност, неговите раждания и прераждания, аз и в видеото го дадох като пример, са едно герданче с синци. Това е един непрекъснат процес. Дали се раждаш и прераждаш, или дали ще спиш и ще се събуждаш, това е процес, при който текат различно развитие на нашето съзнание. Ако ние сега изпитаме болка, задължително ще следва хубаво нещо. Но първо трябва да изпитаме болката. Няма нещо такова, като първо да изпитаме радост. Тоест, знаейки този закон, трябва да ви е ясно, че щастливи ли сме сега, в този момент, в някакъв преден период означава, че сме били нещастни. Обичаме ли сега някой в този момент, в някакъв преден период ние не сме могли да обичаме или някой не ни е обичал. Тоест, винаги отрицателното предшества положителното. Надявам се да сте го разбрали и херметиците твърдят, че майсторите, тези, които се занимават с херметичното изкуство, до голяма степен човек е способен да се залюлее към болката с помощта на процеса, да избегне залюляването към болката с помощта на процеса на неутрализация, чрез издигането до по-високо ниво на егото, така че част от преживяванията, характерни за тези, които живеят в по-ниско ниво, да се избягват и да се преодоляват. Аз това ви го обясних. Може да се види, че човек обикновено плаща винаги цената за всяко нещо, което притежава или не притежава. Ако има дадено нещо, той няма друго нещо. Равновесието винаги е на лице. Или никой не може да има къшия хляб в ръцете си и едновременно 2 лева в джоба си. Винаги има заплащане. Всяко нещо има своята приятна и неприятна страна и законът за компенсацията действа непрекъснато и този закон е всемирен закон, т.е. закон на космоса. Като този закон се стреми към равновесие и неутрализация и винаги се проявява във времето, дори ако за настъпването на обратния мах на махалото на ритъма са необходими няколко прераждания. Тоест, ако направим нещо лошо или нещо добро, може да не ни се върне в този живот, може в следващ или в последващ, или ако ни се струва, че нещо лошо изживяваме в този живот, може би то идва от предни животи, 1 или 2. Или тук евреите са го казали съвсем буквално и така брутално. Няма безплатен обяд. Няма безплатен обяд. Всичко се връща, всичко се заплаща и това е закон. Не можем да избягаме от него. И хубаво е, че в случая се говори за принцип, а не за закон, защото в другия университет, като завършвах магистратурата, когато учих право,
Сега това ви го споделям, така за по-интересен край на видеото. Прависката, която ни преподаваше, влиза в лекцията и казва: законът е закон, не е за лъв. Което, нали, недвусмислено означаваше, че може да бъде избегнат. Хубаво, ама ние говорим за принципи. Те също са закони, с тая разлика, че не могат да бъдат избегнати. Нито един от тези принципи, аз накрая на последното видео ще мина през тях, за да видите как толкова перфектно са обвързани, че няма оттърване. И който си мисли, че по някакъв начин може да се оттърве, да го избегне, да го примахне, да го скрие, да се скрие, няма как да се случи. До скоро!